2 минути имате за цялата презентация. Добър ден, ние сме клуб Домино в Русе. Ние не преставаме да обучаваме нови футболци. Нашия екип е изключително мотивиран да работи с млади хора и да развива млади хора. Също така ние насочваме хората към кабинетите на Капкис, където те могат да се изследват и информират. Освен това организираме различни кампании за 1 декември, за Ден на съпричастност с инфектираните с СПИД и с много други. Тук виждаме кадри от 1 декември, където в залата, пленарна зала на община Русе имахме голям концерт, в който се бяхме обединили клуб Домино и Младежкия червен кръст, като концерта включваше много музикални изпълнения на младата русенция, също така танци Сента и музикалския човек, които бяха свързани в някакъв начин с хипи. Освен това, през целия ден, преди концерта, имахме аутрич. Това беше за свързани ден. Картинката, която бързо мина, това беше за 14 февруари. Там имахме 3 посещения. Едното беше в дом за деца, лишени от родителски грижи, в общежитията на техникумите и в ромската национална. Това, което виждаме, са кадри от третия уикенд на май месец, където на Деня за съпричастност се записва да се има гръб и СПИД, където имахме също розове. И това е видео от обучението на Петрица в София с Румъна Малика. Това тук е едно предизвикателство, което трябваше да си млади хора в различни ситуации да си купят кондоми. И тук виждаме съпротивата на един стар човек, който е Мартин, нашия координатор. Жалко, че не можете да чуете, но той почва да му казва, вие бербери за млади хора, как може да правите секс на такава възраст, да бъдете купали за облеклото. Обучение, което съвсем... И това е последното обучение, което беше съвсем скоро, тредневно обучение в покрайнините на Русе, където обхванахме много теми, като хипспин, СПИ, вземане на решения, контрацепция, мъжка и женска полова система. И това беше изключително интересният тимбилдинг, който беше създаден от Мартин. И в половин ден бягане и търсене на разни неща в една дома. Ние сме от град Плевен, това сме ние. Аз съм Теодора. Аз съм Елица. Аз съм Ванеса. Аз съм Симона. И аз съм Виктория. Ние сме част от общата 25 членов клуб при читалище И това сме ние, когато имаме най-много работа. Това е на 15 май.
тази година снимката е актуална. Това са най-важните, така да ги от нашия отбор. Ваня Минков, който е водещ на клуба, и Катя Божитва, която е координатор, обучител в нашия клуб. Това са част от нашата група до тази година и през тази година. Така се подготвихме с 14 февруари. Това е на 13 в клуба, когато естествено имахме доста работа по организацията и много по-хубаво естествено, защото през април изпратихме нашите бъдещи студенти с чаша с шампанско и тези сертификати. Беше много тъжно за нас, но все пак те продължават по своя път. Работата на терен, придружен с здравни сесии за изграждане на уменията на безрисково заведение. През 2011 година започнахме да покриваме нови терени в областта, по-малки и отдалечени градове и села, където има млади хора от нашите целеви групи. Компактни малцинствени общности, младежи, живеещи извън семействата си, младежи в трудно социално положение, селища с компактни групи, родители, емигранти или гордачи в чужбина. Това са част от... Това е терени в Левски, малки снимки. На терена в град Ордим, съчетан с помощ на старежите с ръководството на общината за установяване на партньорство. Ето, град Левски, ромска общност от млади хора. На 15 май, Световния ден за съпричастност към заразените с ХИВ, част от нашата работа. След това бяхме на площада, раздавахме материали и естествено давахме информация на желаящите. Част от нашата акция бяха Ватикана и Люси Дяковска. Имахме естествено същички, които плевенчани, които искаха да запалят запалваха. Посланието ни беше презерватирай лятото. Естествено има малко скучна работа, да пишем отчети, протоколи в офиса, но това е неизбежно. Благодарим ви за вниманието и Клуб Компас. Добре дошли при нас. Хаосът превръщаме в цяло. На Ковачевци беше нашето начало. Къщи се прибавахме. и клуб си основахме. Започна нашата история. С ремонти, тежка категория. Заедно много преживяхме. Зволтахме и се смяхме. Живота с нас е лесен. И всичко е шега и песен. На хижите се обучаваме. И с алкохол не прекаляваме. Главата като цяло смазваме. Но вратите не опазваме. Кърчим всичко ние напред. Няма нищо баш наред. Аз ще ходя на терен. Бати Венко ще е с мен. Мамче отстрани. Гледа колко сме добре. Хив, спин и хепатит. Борим ние без лимит. Вече заедно сме знаели. Така че с нас не си играй. И ето ни сега стоим пред вас. Малка част от Клуб Компас! Както се седяхме, на убиец се играхме и в читалището се озовахме. В 11-та стая чувствахме се в рая. Там подготвяхме терени за връстниците неуведомени. Първото голямо обучение даде много вдъхновение. Бяха два прекрасни дни и безклиматик уби. Работа по групи, любов, всичко правихме с любов. Пролети и игри, откроиха се актьорите добри. Торти, танци, веселби, празнувахме рождени дни. Сланелките червени, правихме терени. И в линейката на РЗИ се изследваха и бабите дори.
презервативи, самосмивки раздавахме на всички. Първата ни антиспин кампания мина супер, няма колебания. Парти в центъра на Кюстендил, Free Soul Steel. Сергийки, байкари, хипари, батали, презервативи и здрави, хора свират на китари, менкат книги стари. Панделки от свещи подредихме, центъра на града се осветихме. Всички доброволци в автобуса се качиха и към 8 долу се устремиха. Обучавахме се в планинска хижа и за хив спин им беше грижа. И експерт от нас се присъедини да ми разкаже, що е СПИ. После хванахме се за ръце, друснахме едно корце. Историята не свършва тук, ще има продължение на лагер друг. Миналата година? Да, почти минала. Почти? Ще сме на мъчка. Значи, че имаме 7 града и 10 дни. Това е нашия клуб, супер. Вие сте усмихнати презервативи и специализирани размини. Това са снимки от нашите работи на терен. Нашия клуб е основан октомври месец 2010 група. Работиме заедно с Сдружение Деца и юноши 16+. И тук има различни снимки от кампании, Включително обучението на комачевци. Малко ще да ви го покажем. има от последната неделя на май месец, има от Деня на младежта, има от комачевци, има и други от това. Деня на младите хора. И ето това е. Ето това е с моите бати. Бяхме с теб. Да, ето ни като екип. Ето бяхме. Тук на работа. Която бяхме дали. Да, ето това се това. Ето там отказано на снимка. Да, бе. По-бавно ще снимаме. Нашият клуб е Варна. Това ме имате сега, защото ние сте сравнително млад клуб. Ние сме гимназистите част на нашия клуб. Имаме и висшисти, но те са по-различни, малко по-различни от нас. КСМ във Варна сме правили много, не толкова много кампании. Сега първата ни по-голяма кампания беше Лято без риск, която беше около 3 дена. Мисля, че всички трябва да бъде това. Работа на къде сме правили Лято без риск, когато на практика 3 дена ние си бяхме споделили. Някакви хора ходиха в Владиславово, аз и още няколко човека бяхме в Москва предвидена, тъй като там нашата целева група беше срещна. Имаше иначе и към Аспарухово. И горе-долу това беше работата на терен, където раздавахме много позитиви, всякакви брошури, всички неща, които могат да помогнат за едно забавно лято, но без никакъв риск. Обучение на категории. Имали сме сега главното обучение по ЧЕКС тази година, на нас гимназистите не. За висшисти не мога да дам конкретна информация, защото не съм много конкретен по въпроса. Студенти са, да? Да. Проекти висшисти. Това е ясно. Те са хора, ние ясно, че това е яден проект. Това е ясно. Имали сме обучения сега на почти всички теми. Тук са имаме снимки за видове игри, това беше с една от мултини игри, която виждам, за цялото, където всички са съставени от който трябва да бъде не сърце, за сърце, но това са нещо подробности. Това вече са нашите екипни срещи, където се събираме всеки четвъртък във Варна. Обсъждаме как са минали кампаниите, колко хора сме достигнали и на практика правим обучение на целия ден. Това е нещо като слънце, където показваме какво
покриваме ние. Това са ние казали Варна и това са нещата, които са достигнали Варна. Няма да се довища, защото това е супер теория, няма да е интересно. Ние сме едно варненско дърво. На практика Здравейте, Добрич. На нас малко ни стигна местенство за много кампании, много снимки, но накратко да започнем с 1 декември миналата година. Тогава направихме една година. Да, имаме рожден ден. Съчетахме го с правене на един паранон, в който можете хора да влизат и да се снимат. И от наша страна ние им благодарихме, като им дадахме презервативи. Имахме една огромна торта с логото на клуба и имахме много поканени гости и след това ги приканихме да направим една жива панелка пред самия младежки дом. И вечерта завършихме с концерт, в случай нашия рожден ден. Концертът беше открита сцена, в която се включиха много млади изпълнители. Прескочихме до Велико Търново, първо минахме за Шумен. Велико Търново има... В Велико Търново работихме върху изготвянето на нашето лого. Няма да ги говоря по сега, не са наредени. В 10 дни на активизъм обаче направи една кампания "Свали маската", ето и снимки също. Участвахме в Агора съвместно с БРЧК и още една фундация "Ръка за помощ". И бяхме печеливши. След това